Уважаеми зрители, чакат ни изключително интересни следващи минути, защото Борис Бунев е тук в студиото, човек, който, както се казва на Запад, езика му спи много добре зад зъбите, знае кое как да казва, не му дреме и ги казва нещата. Право куме в очи, господин Бонев, радвам се, че сте тук малка. След тази скромна овертюра, ние ще коментираме, аз вчера се осмелих да напиша защо десните се държат като леваци в президентската джунгла, но да си припомним какво каза господин Панов тази седмица. 3 години и половина в мандата на господин Радев не чух в България да има мафия. Нямаше изявление, което да е насочено против господин Пеевски. Освен, че си го разменяха между господин Борисов. Не видях нещо, което да бъде различно от това в една нормална, спокойна, демократична държава. А България не беше такава. Всъщност, конституционният картазис, който той претърпя, беше тогава, когато на вратата му почукаха от прокуратурата. Ето защо един човек трябва да се гледа в този стъклен похлупак, в който живеем всички ние, защото и аз по действия, които е извършил. Това не беше действие в обществен интерес, а в личен интерес. От тогава насам господин Радев оглави протеста. Бих казал, обязди го. И всъщност захвана този фронт антимафия. Не. Мафия в България имаше много по-отдавна. Имаше хора, които минаха по този път много преди господин Радев да разбере защо има нужда от конституционна промяна. В продължение на повече от 5 години и половина съм говорил тогава, когато всички останали мълчаха. Спомняте ли си времето на господин Пеевски? Сега виждам всички говорят за него. Нямаше хора, които говореха за него. Нямаше такива хора. Тогава моят глас беше абсолютно самотен. В момента, когато се претърпя този конституционен катарзис, когато всеки започна да вика и да крещи, всеки започна да увязва този протест, тогава аз замълчах, защото, вече го казах, не искам да ставам част от един фалшив герой. Това е фалшив герой. Кой е фалшив герой? Господин Радев е фалшив герой, защото той започна да говори тогава, той вдигна юмрук тогава, когато на неговата врата почукаха тези, които преди това вече завладяваха институцията и България се превърна в една завладяна държава. Към това да добавим, от 6 ноември, съгласно решение на ръководните органи на политическа партия Зелено движение, партия Демократи за силна България и партия Движение Да България, коалиция Демократична България и така нататък, обявява своята политическа подкрепа за Лозан Панов. Демократична България припознава господин Панов като изразител на тези цели и ценности в президентска надпревара. Написани са целите и ценностите в негово лице. Забележете, в негово лице демократичната общност на България има своят естествен кандидат и носител на автентична традиция на борбата за демокрация и върховенство на закона в момент, когато сме свидетели на поредната подмяна. И сега господин Бонев, как ви звучи това така от името на цялата демократична общност, казаното от тези големи титани на демокрацията? Със сигурност не смятам, че е подходящо някой да си приписва възможността да говори от името на цяла една общност, тъй като дори БСП е всъщност една демократична партия в момента и по начина, по който се избират лидерите, и по начина, по който се държат публично. Така че демократичната общност е доста така широко в понятие и би било странно някой да си го приписва само за себе си. Сега, има нещо, което е абсолютен факт. Господин Панов е прав, че той беше, може би, един от първи хора, и то на толкова важна висока позиция, и то в съдебната система, който започна да назовава името Делян Пеевски и беше безспорен трън в очите на управляващата мафия. В това няма абсолютно никакъв... Вън от всякакво съмнение. Същевременно обаче аз не бих си позволил да отричам правото на всеки да заема позиция, каквато направи сегашният действащ президент Румен Радев в началото на протестите, именно в подкрепа на протестите. Това, че не можем да през цялото време политиката да я правим на принципа първи по време, първи по право. Не всеки има
възможността, правото и да си преосмисля позицията тогава, когато събере нови доказателства, нови факти се случат. И в крайна сметка, може и преди това президента Радев да е бил на някакви по-остри позиции спрямо мафията, просто буквално да е събрал смелост тогава да ги изрази публично. Сега казани, тази седмица, на пети тези неща, в чия полза работят, в крайна сметка? Има един много хубав коментар на професор Евгений Дайнов, който каза, че най-лошото, което може да се случи, е господин Панов и господин Радев да влязат в сблъсък и по този начин между капките да премине кандидата на ГЕРБ, господин Анастас Герджиков. И ще получим, може би, едно репликиране на ситуацията през 2001 година, когато големия фаворит Петър Стоянов всъщност влезе в сблъсък с уж по-близък него Богомил Бонев и Първанов стана президент. Никой не очакваше именно той да стане президент. Може би се забрави, понеже ГЕРБ вече няколко месеца не са официално на власт на национално ниво, се забрави всъщност кой е големия враг. Големия враг продължава да бъде ГЕРБ, защото ГЕРБ първо управлява в над 200 общини в България, и то големи, включително в София. Хора на ГЕРБ продължават да държат служби, министерства, макар и да се правят опити за прочистване, държат огромните фирми, огромните работодатели в България, повечето от тях са афилирани по един или друг начин с ГЕРБ. Проказата ГЕРБ не е излекувана. И честно казано, наблюдаваме една тенденция, в която и не е случайен, между другото, избора точно на един непартиен кандидат, какъвто е Анастас Герджиков за кандидат за президент на ГЕРБ, защото е много трудно всъщност да атакуваш ГЕРБ през него, тъй като той не е тяхна партийна личност. Той трудно би могъл да носи отговорност за това, което те са направили като управляващи. Как да си обясним поведението на така наречените демократи, тези, това което е, което според мен е лошо въобще за каузата в борбата срещу ГЕРБ, ще се окаже, според мен, лошо, са по-нисък резултат и на парламентарните избори. Не беше ли по-логичното? Насочваш, подкрепяш Радев и насочваш усилия към парламентарните избори. Истината е, че в демократичната, така, демократична България и привържениците на градската десница, да го наречем генерално, има хора, които аз ги бях нарекал преди може би година Facebook екстремисти, които, за съжаление, твърде много диктуват политиките, които, и решенията, които се взимат. Аз смятам, че ако целта на тези избори е да се капсулираш в, да го наречем образно казано, твоя си електорат, колкото и грозно да звучи, защото няма твой мой електорат, трябва да се бориш всеки път за печелене на доверието на хората. Ако това е целта, тогава да, много правилно беше направено от страна на Демократична България. Ако целта е, разбира се, да разшириш твоят електорат или в една по-висша кауза, каквато в случая борбата срещу ГЕРБ и изчистването на държавата, тогава може би това не беше най-добрият ход. Но искам да обърна нещо много положително като случващо се във връзка с това решение на Демократична България. Очевидно, все пак е претърпяна доста сериозна еволюция, бих казал в правилна посока, от местните избори. Защото тогава Демократична България не желаеше да чуе за възможността независим и издигнат от инициативен кандидат за кмет на София. Те много държаха той да бъде партийно издигнат кандидат, докато сега, както виждаме, очевидно за една немаловажна позиция, каквато е президентската институция, те са съгласни да подкрепят издигнат от инициативен комитет човек. Надявам се тази тенденция да продължи и на до следващите местни избори. Но генерално мисля си все пак, че твърде много внимание отделяме на избора за президент, при положение, че президентската институция в България всъщност почти няма никакви правомощия. Тя е предимно церемониална, никаква власт, разбира се, никаква власт, точно така. Това е проблем, защото по-важните избори са парламентарните, които съвпадат заедно с президентските. Там трябва да се насочим и би следвало, и аз това очаквам, а за съжаление не го виждам от всички, дебат за нещата, които истински вълнуват хората. Като, например, цените на тока, икономическото развитие, зелената сделка, все неща, които ще се отразят на българската икономика и на в крайна сметка на живота на голяма част. Само да дам една пример. Моите деца, телевизионни деца, така да се каже, Бабикен и Хаджигенов, им се чудех на акъла, защо се правиха на интересни, не искаха да подкрепят Радев за президент. Усупваха, тяха супер. Даже тая седмица Хаджигенов казва, че Лозан Панов е неговия кандидат, но се допитват до масата техни симпатизанти. В момента
днес утре ще завърши допитването и по моя предварителна информация огромното мнозинство от симпатизантите казват, че на ние идваме кандидата за президент трябва да бъде Румен Радев. И аз, ако тези жълтопаветници Христо Иванов и компания, ако се допитат до огромната маса симпатизанти, какъв, дали няма да е подобен резултата? Те да искат като част от усилията в борбата за свалянето на ГЕРБ да че виждат Румен Радев, а пък вече към парламентарните избори да си се... Вижте, винаги в такива двойни избори, а и не само, да. Например, за местните избори, там обикновено целта е да сложиш силен кандидат за кмет, който да дърпа листата. Очевидно са преценили, без да им се бъркам, разбира се, че ако издигнат собствен кандидат, който е, според мен, една безспорна личност, какъвто е господин Панов, това ще помогне да издърпат резултата и на парламентарните избори. Но... Такъв не е случай обаче с господин Панов, безспорната личност. Защо не, вас не ви припознаха на кметските избори, а припознаха това... абсолютно непознатия и очевидно не ставаш архитект Игнат. Аз за това казах, че се радвам, че поне тази еволюция виждаме в Демократична България и се надявам тя да продължи до следващите местни избори след 2 години, защото това, което ние наблюдаваме на национално ниво, е абсолютно репликирано на местно ниво, където ГЕРБ напълно са се окупители, напълно са хванали всичко в примката си и играят по един изключително безобразен и нагъл начин, което беше и демонстрирано с назначението на Ивайло Иванов за директор на столичната инспекторация. След малко ще говорим с това. Дайте сега Христо Иванов 19-та година на кметските избори, защото той и Атанас Атанасов са главните виновници да Пандъкова да е кмет. Дайте какво каза тогава. Ние не виждаме именно от гледна точка на нашето очакване, на очакване на нашите, очакването на нашите избиратели, в нито една от двете кандидатури, госпожа Манолова и госпожа Фандъкова, носител именно на тази дълбинна промяна в модела на завладяване на страната. Ние трябваше да прекратим своята кампания, за да отговориме на очакванията на хората, които ни подкрепят, за да окажем съпротива на инсталирането на Иван Гешев. И там... На тези протести ние не бяхме подкрепени нито от ГЕРБ, нито от БСП, нито от госпожа Манолова, нито от госпожа Фандъкова. Това е само пример, просто той е актуален пример за това, че ние не можем да ги разпознаем като носители на нашата дефиниция за дълбинна сериозна промяна в управлението на страната. И от тази гледна точка не можем да призовем да застанем политически зад нито една от двете като носител на промяната по същество. В дълбочина. Няма как да подкрепя нито една от двете, тъй като те не споделят ценностите, за които се боря и аз и въобще цялото обединение. Така че не, няма да гласувам в неделя. Тези, които отиват на балотаж, нека да се борят за гласовете на избирателите, защото ние не живеем с мисълта, че можем автоматично да заведем някакви избиратели някъде. Казах ми вече, че добре познаваме нашите избиратели, ние знаем, че те са свободни, високообразовани, интелигентни хора и могат сами да вземат решения. Няма смисъл да ги съветваме какво би трябвало да направят, а и ни трябва да си позволяваме такъв подход. Благодаря. Свободни, високообразовани и умни хора, защото на втория тур повечето десни избиратели гласуваха за Майя Манолова, а за разлика от вас, които не посмяхте да комплексари такива да призовете, да гласува за Майя Манолова, ако бяхте призовали, тя щеше да стане кмет, според мен, господин Бонев. Възможно е, но вижте, както стана ясно от тази изрезка, ето която тука, направихте. Първи хипотези, структурата и така нататък. Пак има промяна, така. Има промяна на отношението, защото 2 години по-късно вече Демократична България и формацията на Майя Манолова на практика в публичното пространство се не приравняват, но едва ли не е дадено като даденост, че те ще работят заедно. Гласувалите на балотажа за кмет на София, привърженици на Демократична България и Борис Бонев, Спаси София, съвсем отчетливо са предпочели да подкрепят Майя Манолова пред Йорданка Фандъкова. Това показва данните на Галъп и тъй нататък. Мисълта ми, че сега е същата история, според мен. И аз съм сигурен, че огромното болшинство от симпатизантите на Демократична България са за Радев, а не за Лозан Панов, само че тези босове,
според мен, за сетен път правят услуга на Бойко Борисов и на цялата тая герберска, да не кажа какво. Аз не бих бил толкова краен, но със сигурност смятам, че политиката в България, и тук аз лично мога да си позволя да го кажа, тъй като не съм партиец и поне съм доказал и ние сме доказали като организация, че си знаем мястото. Ние се борим за София, нямаме да скачаме от стълб, от място в място. Ние не призвахме, ние казахме ГЕРБ. Просто срещу ГЕРБ. Да, което от днешна гледна точка също отчитам като грешка, тъй като всеки ден Фандъкова на власт завлича София към дъното, от което ще трябва много по сериозни и тежки мерки да се взимат, за да се оттласнем. Но това, което исках да кажа, е, че очевидно има някакъв има прогрес, след като вече Христо Иванов и лидерите на Демократична България си разговарят с Мама Нова, обсъждат съвместни действия, съвместни правителства и така нататък. Смятам, че човек има право да се учи, но като млад политик, който не понася, искрено не понася традиционната традиционния политически театър, който се разиграва непрекъснато, наистина смятам, че е време вече партийният интерес да отстъпи поне на второ място. Пред обществения, пред националния, пред това, което всъщност е важно за хората. Само, че тази седмица имаше нагла демонстрация на обратното. Ивайло Иванов и назначаването му. Дайте един отказ, за да видите този човек, след като вече съм... След като той вече е гледал, става дума за септември, той вече е гледал бруталните кадри на полицейско насилие. Вижте какви ги кадри, вече прегледани кадри. Не само ние, които бяха от любители и участници снимани, а и онези от кадрите на НСО, за които тогава не се знаеше. Но в последствие се разбра, че вече са гледани от полицейски шефове. Вижте колко нагло и за какво става дума, какви ги кадри той е. Такъв тогава голям полицейски началник. Не съм съгласен, че полицейските служители са извършили брутално насилие и брутални действия върху протестиращите. Още в началото на протестите, когато бяха извършени полицейски действия, имаше действия за полицейско насилие, аз тогава излезнах и казах: никога и никога по никакъв начин не съм толерирал превишаването на полицейска сила или използването, превишаване пределите, което трябва да се използва тази полицейска сила или някакви помощни средства от полицейските служители. Ще бъдат извършени проверки и всеки един ще си понесе отговорността. И тогава в случая беше извършена проверка, има наказани служители. Еми, може тогава някой да си е превишил правомощията, ако установим такъв случай и събереме съответните доказателства, т.е. си понесе последствията. Не се поколебахме служителите, които установихме първия път, да бъдат наказани. То смятам, че са доста тежко наказани. И само, че не казва какво е тежко наказанието. Най-тежкото се оказа, че 2 години баш бияче онзи, който снимаше разгонената девойка, 2 години да не расте в службата. И същия този сега от Фандъкова е назначен за шеф на инспектората в Софийския община. Столичният инспекторат е служба с 400 служители, които отговарят за реда и контрола в София. Те отговарят за това почистващите фирми, които получават близо 100 милиона лева годишно, повече от 100 милиона лева годишно, да почистват наистина, тези пари да не потъват в нечий джоб. Те отговарят за това всички заведения в София да спазват наредбите и правилата. Не мога да си представя, наистина, и аз попитах Фандъкова, призовах я, излезте и кажете, защо този човек беше назначен. Не мога да си представя друга причина, освен, че това е поредното партийно назначение от Банкя за един техен човек да бъде наместен удобно в някаква вярно службица. Вярно е, че вчера на изварената сесия на Общинския съвет нито Фандъкова, нито този юнак не са се появили. Да, въпреки че аз поисках да бъде гласувана извънредна точка на заседанието, да бъде изслушана Фандъкова, за да си даде аргументите. Защото ти като назначаваш някого, ти трябва да имаш аргументи защо го назначаваш. Тя дори не посмя да вземе думата и да каже: няма да ви отговарям. Дори за това нямаше доблестта тази жена. Аз дори не знам всъщност тя съществува ли вече. Къде е тя? Ние я виждам в общината.
не я виждаме никъде по важните събития и места. Ходи само пиарски да обиколи 2-3 обекта, защото е толкова се строят цяла София. 5 пъти повече, по-малко отколкото в едно Скопие. Тук ми подсказва, че тя е ето там, където, когато се обявява кандидатурата на Герджиков. Еми чудесно. На събитие, да. Въпреки, че я отстраниха от ръководните позиции на ГЕРБ, явно достойнството ѝ стига до там, че да ходи да, на такива подобни партийни събития. На мен, честно казвам, вече ми е обидно дори да коментирам тази жена, защото тя доказва със всяко свое действие, че тя не е кмет на София. Тя е пионка на задкулисието, която е поставена там само и само, за да може мафиотските процеси в Столична община, кражбите в Столична община да продължават. София няма нужда от такъв кмет. И затова колкото по-бързо тя си подаде оставката или я накараме да си подаде оставката, толкова по-добре за нашия град, за да може процеса на изчистване, който по макар и недостатъчно бърз начин, но все пак започна на национално ниво, да започне най-сетне и в София. Защото в противен случай, осъзнавайки, че те загубиха националното ниво, следващите 2 години в София, кражбите, които ще се случат, ще ни се сторят като абсолютно нещо невиждано на фона на досегашния мащаб, защото те знаят, че ще им е за последно. И ще крадат като за последно, и ще се държат нагло като за последно. И всяко едно тяхно действие, което през последните няколко месеца демонстрират в Столична община, показва, че това е пътя. Включително с назначаването на новият председател на Общинския съвет, Георги Георгиев, за който се носят така доста упорити слухове, че всъщност е аватар на небезизвестния Торин Алексиев. Той беше на практика поставен начело на Столичният общински съвет, след като не кой да е, а отново Бойко Борисов уволни предишният председател на Общинския съвет, намесвайки се на практика в един независим орган, какъвто е Столичният общински съвет. Кой е Бойко Борисов, че да уволнява председател на столицата? Кой е този човек? Откъде на къде той ще уволнява? Елен Герджиков подвива опашки и си тръгва. Знаете ли, това много говори наистина за достоинството на хората, които са се обвързали с политическа партия ГЕРБ. Те или нямат такова, или някъде са сгафили и в момента са на практика ги държат с компромати. В двата случая тези хора не заслужават уважение и не трябва да бъде допускано те да продължават да определят живота на 1,5 милиона софианци. Те изличени за Орлин Алексиев, за публиката. Орлин Алексиев, аз лично не го познавам, той е бил общински съветник, председател на най-важната комисия, тази по бюджет и финанси. И след като той очевидно става твърде неудобен като име покрай кампанията, вече не е общински съветник, но пък за председател на същата тази комисия беше назначен Георги Георгиев, който сега е председател на Общинския съвет. Първи мандат общински съветник, непартийна фигура, с изключително така блестящ, летящ кариерен старт. Много напомняш на един успял млад мъж на 30 години, ако си спомняте едно време. Така беше на 23, или на 23, когато беше шеметната му кариера. Е нещо подобно. От никъде се появява един човек, който вече е председател на общинския съвет, коли и беси в групата на ГЕРБ. На практика Георги Георгиев решава какво ще се случва там, а не Малина Едрева, която е председател на групата, не Йорданка Фандъкова, която е кмет. Последен въпрос, какво очаквате на тия президентски избори? Как да се развият нещата? Очаквам да не спечели ГЕРБ и се надявам да не спечели ГЕРБ. Това е най-важното. Не искам да звуча като човек, който е фиксиран върху ГЕРБ, но имайки вътрешен поглед за процесите, поне в Столична община, а нямам съмнение, че те са същите и на национално ниво, това е болест, която трябва да бъде излекувана. В противен случай, никакви процеси в София, в България няма да тръгнат да се оправят, да станат положителни. И по отношение на икономика, по отношение на правосъдна система, по отношение на който и да било друг сектор, който хванят. Така че моята единствена надежда и призовавам наистина не да се бият взаимно Панов и Радев, а да се борят с положителна кампания, какво ще направят, какво трябва да се случи, къде виждат България след 5 години, в края на мандата следващия, къде искат да бъде България. Хората имат нужда от положителна кампания и положителни послания. Само това мисля, че ще помогне ГЕРБ да не спечелят. Демократична България упорито работи за кандидата на ГЕРБ до този момент, според мен. Както и се мило жан Панов. Много се надявам да не е така. До този момент е така и би трябвало да признаете. Предпочитам да не коментирам. Добре. Уважаеми зрители, както и предполагах, така, госта ми в блестящ стил изказа изключително интересни позиции и в това си участие.